да зависи. Ако беше запълнено, ще се такова само да човек, който има изключително добро съотношение цена-качество. Вярно, че неговият график няма реклама в интернет. Неговият график е попълнен 5 седмици на това. Не повече. Но вътре това са и отличателството, което взима, нали, съотношението цена-качество му е много добро. Въпреки че има криза, нали, което му прави чест. Даже когато някакъв път не гледа, за такива хора, където са по-ли работи без пари хора, където